Конферентната зала на община Тунджа събра кметове на населени места, представители на агробизнеса, неправителствения сектор и читалищата за представянето на новата стратегия. Местната инициативна група, която реализира в партньорство с местния бизнес в предходния програмен период 60 проекта за над 3 милиона лева, сега е изправена пред по-сериозни предизвикателства. Освен по програма за развитие на селските райони, Европейски земеделски фонд, където сумата е познато от предходния период от порядъка на 4 милиона лева, ние имаме още около 4 милиона лева по още 4 оперативни програми. Съответно се разширява кръга на бенефициентите. Мисля, че за бизнеса тук е важно да знаят, че оперативна програма иновации и конкурентоспособност, включени в стратегията, вече достъп за финансиране от местната инициативна група имат и предприятията, малките и средни предприятия, не микропредприятията. Това ще позволи така участието на фирми от територията на община Тунджа, които попадат в този обхват. Финансов ресурс от 7 милиона 563 хиляди лева е заложен в новата стратегия за водено от общностите местно развитие. Бенефициентите от общината ще кандидатстват с проекти по 5 от оперативните програми на Европейския съюз. За този мандат наш общ, това до тук е най-голямото постижение на община Тунджа, а пък и на цялата ни местна общност. Не само заради големия обем финансиране, а заради самочувствието и в края на краищата възможностите на нашата общност да си помогне в голяма степен чрез тази хоризонтална мини-оперативна програма за решаването на едни проблеми, за които никога няма да не стигне нашия собствен общински ресурс, а пък и, ако щете, ресурса на националното финансиране. Този път имаме предизвикателството да изпълним с вас една от най-мащабните стратегии за местно развитие в страната, която, забележете, този път няма да ползва ресурс само от една оперативна програма, а ще ползва ресурс от 5 инструмента за финансиране на Европейския съюз, което е прави практически един интегриран план за развитие на територията на местна инициативна група Тунджа, на община Тунджа. През следващите седмици екипът в местната инициативна група започва активна разяснителна кампания и серия от информационни срещи в селищата от общината, посветени на възможностите, които предлага реализацията на новата стратегия.